Здравейте всички, които ме гледате! Здравейте ме, че съм професор БРБГ и днес ще ви науча да боравите с една игра, наречена Майнкрафт. Една много готина игра. Теглите си от Замунда. Ето това ми е кракнатата версия. Това ми е купената. Аз ще вляза с кракнатата си версия. Ето това ми е кракнатата. Чакайте да зареди. Тук аз съм си написал името. На вас ще ви иска име. Като си инсталирали, пишете си някакво име. После му давате play, ще ви иска. И тук после пак му давате play. Чакайте тук да ви зареди. Написва ви Mojang, това е фирмата. Значи давате му синглплеер, самостоятелна игра. А да ви покажа как да си нагласите на други езици. Ето тук виждате ли го е това, тук. И тук ще ви излязат на различни езици. И си избирате някакъв. Така. Отивате на някаква игра. Правите си някакъв world. Аз сега на креатив ще ви покажа как се играе тази игра Minecraft. Ще ви запозная с играта. Чакайте да ви зареди world-а. Малко бавно става. Ето. Се зарежда, не мърдате няколко секунди да ви заредят чънковете. Чакайте. Така, вече на мен са ми заредили чънковете. Малко ми лаги, защото още малко те изчакате да ви заредят чънковете и няма да ви лаги. Такъв бък. Трева. Така е пораснала. Това е рати бъга. Много як бък. Ето тук намерих село. Още го видяха и сега село. Могат да се намират села. В Майнкрафт има села. Това са овце. Прасета. Просто така изглежда Майнкрафт. Така, да ви покажа настройките. Настройки. Тук виждате видео настройки. Значи, за да не ви лаги, това значи да не ви забива. Значи това трябва да колкото максималните кадри да са ви неограничени. Графиката бърза. Гладко осветление максимално. Яркост, за да виждате по-добре. Нивание на визуализация. Това не го знам аз какво е. Така че ако го изключи, видим какво ще стане. Нещо ми бъгна. Бъгна ми. Да, вижда се леко по-размазано. Обаче. Като го сложите, така че аз ви казвам, ако ви е много слаб компютъра, тогава може да го направите. Тук си отворих текчерпаковете. Ако ви е много слаб компютъра, например лаптоп, си го слагате на 0. Но мой, понеже е голям компютър и е много силен, си го слагам на максимално. За да ми е по-добър образ. Значи облаците, ако искате да са ви включени, ако искате да са ви изключени, това няма никакво значение. Това тук разширен OpenGL, това не го барате. Големина на менюто, това е колкото ви е голямо менюто. Аз съм си го направил на автоматично. Някакво си тук 3D, това не го барате. Освен ако не сте на 3D комп. Максимална видимост, това зависи колко ви е силен компа. Ако ви е слаб, намалявате го. Ще виждате по-малко, но по-малко ще ви цепи. Така, нещо ми бъгна на мене. Пак, се. Добре. Така, сега, значи да си отворите инвентара, за да си видите какво има. Така, цъкате и ви се отварят тук нещата, с които може да си сторите разни неща. Ето. Избирате си някакво блокче. С ляв бутон кликате върху него. Добре, аз например си избирам такова дърво. И с десен бутон
Е така отивате тук на това блокче. Е така и почвате е така да си строите. Така и с другите блокове. Ето така. Сега в този епизод ви показвам как се играе креатив. Това е да ви запозная с играта. Е така се строи. Можете да си направите сигнализатор. Това е много интересно. Сигнализатор ще ви кажа какво се прави с него. Значи взимате диамантен блок. И сигнализатор е приковата с лава. Ето. Правите е така с него. Е така оглеждате тук с диаманти. Е така долу също трябва да е диамант. И ето слагате тук сигнализатора по средата и чакате. Ще трябва да стане сигнализатора. Но защо при мен не стана? Значи имам някаква грешка, да. Е тук трябва да е. Моя грешка. Трябва да е горе. Извинете. Ето. И виждате, тук се образува някакъв лъч, който показва, това може да се ориентирате колко сте далече от къща ви. Не е зле да имате сигнализатор. Аз да ви покажа главно за какво се използва. Значи кликате върху него с десен бутон. И виждате, тук слагате или емералд, или диамант, или голд, което е злато, или айрон, което е желязо. Емералд е смарагд. Така, взимате нещо. Например, аз си избирам смарагд. Слагате го и тук. Избирате си тук съпротива ли, силен скок, бързина, скорост, сила. Избирате си нещо. Примерно, аз избирам бързина. Ето. И като сте близо до него, бързо копаете, по-бързо. Ама това е само като сте на Survivor. Аз ще стана на Survivor да видите, че ще копая по-бързо. Значи ще да си отворите тук да заставате на креатив или на Survivor. Значи разрешение на команди включено му дават. Ето тук се дава на LAN. Това тук порта не го обарате и пишете Game Mode 1 е за креатив. Това е за творчески режим. А Game от 0 е за Survivor. Ето. Видите, че ще копая бързо. Ето, по-бързо копая от нормално. Ето. Както и ви показах сега, Game Mode 1. Това е за да станете пак на креатив. Ето. И ви пише долу, вашият режим на играта е променен. Сега да ви покажа селото. Какво точно има в това село. Има селени много ясно. Сега ще ви покажа как изглеждат и те. Това е най-новата версия за сега. 1.7. Тук не знам, защо тревата е такава повръщано зелена. Ето тук има някакви такива. Повръщано зелена трева, понеже сме в саваната. Ето това тук е градината на селените. И сега ще ви покажа и самите селени къде са. Ето тук. Забравих да ви кажа, лети се, само като сте на креатив с два пъти натискане на Space. С Shift като сте, с A сте наляво, с D сте надясно, с V сте направо, с S сте назад. С стрелките обаче не може. Ето. Виждате това селените. Вижте какво можете да правите с тях. Примерно ето виждате. Той иска нещо. Примерно давате му 14 сурово говеждо месо. Добре, ще му дам повече. Да видите, аз имам един стък. С Shift цъкате върху него, за да вземете един стък. Слагате го тук и получавате един смарагд. Ето. Аз си взимам. Така. Така може да си общувате с селените.
Сега ви покажа, тук нищо особено няма в тия къщи. Селата се срещат често. Ето тук е така изглежда селото. Това тук не знам точно какво е, нещо като някаква крепост. Готина. Ето, вижте. Кой ще ми даде кирката? Кой искаше кирка? Диаманта на енджанната кирка с нечупливост. Ако му дам... значи, добре. 3 смарагда. Ето, ако му дам... Той иска такава кирка обикновена. Диамантена. И... диамантената кирка му дадат обикновена. Не беше това точно. Ето... тук бе. Значи, давате му това и това много искаш. И ми дава такава кирка. Ето енчанната. Съберите. Това е кладенец, нищо особено няма в него. Така, ето да видите. Нищо особено. Тук си обновявам чунковете. Така. И ето, така изглежда Майнкрафта. Много готина игра. Ще ви покажа по-нагоре как се правят и сървъри на Майнкрафт. От това доста хора биха се интересували. Как да си направите сървър, в който да играят други ваши приятели. И това беше от мене. Аз бях професор BRBG. Вие бяхте моите мечета. И ще се видим в нашия следващ клип. И да ви кажа чао!